Слънчо! Абе, кой се люлее, бе? Слънчите! Мишленце! Ай! Wedge, wedge. Hey, чакай да се хвана. Чакай да се хвана. Чакай да се хвана. Не, А? не се пресегай там. Мишленце! О, Боянка! Душиче! Душичка! Бе, чакай да те изям, бе! Чакай да те пипна, бе! Абе, чакай да те пипна, бе! Абе, чакай, бе! Абе, ти си писи, бе! Ти си писинци, бе! Абе, Слънчо! Абе, чакай да те взема! Чакай да те взема! Чакай да те взема! Чакай, писенце, да те взема! Чакай да те взема! Дядо, я снимай ти. Хайде така, снимай. Абе, чакай да те взема, бе! Абе, чакай да те взема, бе! Абе, Слънчице, мъничко! Ами къде си ти, бе? Къде си? Къде си, Абе, къде си? Абе, къде си, бе? Мисленце, мъничко. Чакай, папа. Чакай, папа. Гъди. Иска да хваща камерката. Абе, иска да хваща камерката, това детенце, бе. Ай, чакай да бъда. Чакай да бъда. Дишичка. Съдурче. Я видиме.